Диана Тонкова, на 17 години, от София. Тренирам колезен. Иван, разкажи ни как започна да занимаваш колезене, кой те насочи и защо точно този спорт? Всичко стана много случайно. Треньорът ми е учител по физическо и няколко пъти просто идвах и гледах тренировките на по-големите от мен и така се запалих в колезенето. Баща ми е бил лекоатлетист, баба ми също и като цяло от тях. Не е първият спорт, който пробвам. Опитвала съм много пъти други спортове, но след като се качих на колелото, разбрах, че това е моят спорт. Отборна игра е като цяло. Има и индивидуални дисциплини, има и отборни. Разкажи ми откъде си, от кой град, къде си започнал да учиш, от какво семейство си? Уча в Божурище, в Соло Летец Христо Тупаркчиев. От София съм и моето семейство е голямо. Всеки един от тях ме подкрепя адски много. Всичко дават за мен и за това да продължа да се занимавам с този спорт, защото разходите по него не са малко. Нямало е такива моменти, в които някой да не ме подкрепя. Този спорт е много труден, не е за всеки. Трябва да имаш много упоритост, за да можеш да постигаш своите цели. В едно състезание не е само да въртиш педалите, всяка една секунда трябва да мислиш. Затова, примерно, кога трябва да тръгнеш, кога другите ще тръгнат. Кога е твой момент да се изявиш, да тръгнеш напред. Кога да спринтираш за финала и за голямата победа. Има стратегия все пак, има някакъв план. Има планове. Къде тренираш в момента? Тренирам в колезачен клуб Драг. Тренирам почти всеки ден. С отбора тренираме 3 пъти в седмицата. Тренировките са различно. Може би някъде около 3 часа, 3 часа и половина. Тежат ли ти? Ти си млада още, момиче си. Тежко ли е? Да, тежи, но зад успехите трябва да има и борба. Да стигнеш до финала. Как се провежда една тренировка по колезене? Винаги се събираме в 3 часа. Имаме половин час да подготвим първо малките в отбора. След като ги приготвим, се събираме. Треньор ни разделя на групи. Помагаме на малките първо, тренираме ги тях и след това отиваме по-големите и си правим нашата си тренировка, която тренера ни е задал. Карам и от двете дисциплини, и на писта, и на шосе. Пистата, преди шампионата се качваме, тренираме на писта и отиваме на шампионат. Има ли момент, в който си падала? Да, имало много моменти, в които съм падала, но бързо ставаме и продължаваме. Болезнени си тези падания? Гледаме по телевизията много такива. Да, болезнени са, но са болезнени след като спра от колелото и слезна. И тогава вече разбера какво се случило наистина. Какво си носи един колездач, докато кара на пистата? Винаги резервна гума, помпа и храна. Колко можеш да издържиш ти, без да спираш лек? Издържала съм и по 150 км, зависи. Без да спираш? Да. Зависи от времето също. Всъщност, кое време е най-хубаво да се кара колело? В състезателно темпо? С състезателно темпо... Не знам. Може би сутрин, защото не е толкова топло. Защото иначе после стане ли топло и започват повече краката да се окисляват. Като цяло аз не спазвам никакви диети. Такава си ми е структурата. Не се ограничавам от нищо. Състезанията, в които си участвал, разкажи ми малко за тях. Кои са най-значимите от тях? Най-сериозно си ти останали в съзнанието? Още в началото започнах да се състезавам. Имаше други момичета. И от тогава започнах всъщност да усещам адреналина и това защо го правя. Защо тренирам въобще. Последното състезание, което карах, беше европейското.
Това състезание беше наистина много тежко. С дъжд, слънце, вятър, всичко имаше. Конкуренцията беше много голяма. Аз отидох сама от моя отбор и като цяло от България. Всички останали държави имаха по 6 момичета. Различно е дали ще си сам или ще има други, които, момичета, които ще ти помагат. Защото в другите отбори не ме допускаха аз да влезна по-напред. Точно заради това, защото пазаха лидерката си. Всъщност, това също е важна част от колезенето. В един отбор има лидери, има хора, които са по-напред, други са го подпомагат, нали така? Да. Как се става лидер всъщност? От качеството ти зависи какъв е профилът на състезанието. Защото един може да е добър, примерно, в изкачвания, друг наравно и определя се от треньора, кой ще е лидер. Къде си по-добра? Катераш ли си или по-скоро спринтьор? По-скоро катерачка. Зависи. Различно. Тренирам за всичко. Но катерането е много тежко и там също трябва много мислене. Важното е да не мислиш за това, че не можеш. Защото повечето пъти по този начин се получава, като почнеш да мислиш, че ти не можеш, не можеш, не можеш. И просто започваш да се отказваш. Най-големият ти успех кой? За това, че съм стигнала до европейското. Аз се гордея за това. И за това като цяло, че съм финиширала европейското. Аз съм много доволна от себе си. Треньора също. Къде завърши там? На кое място? На 37-мо място на общия старт и на индивидуалното по часовник 21-ма. На национално ниво, как се представяш? Има ли конкуренция тук за теб? Всичко тук е на възрасти. Аз съм девойки старша възраст. Тук моята група няма много конкуренция. Само две сме. Това, че примерно съм най-добрата, смисъл и жените бия, не само моята възрастова група. Състезанията, които печеля, са почти всяко едно състезание в България. Няма състезание в България, което да не съм го печелил. Общо медалите са за първите места, са ми около 76. А в какъв период се е постигнал? За 6 години. 6 години 76 медала? Да. Състезанията пречиш ли ти да ходиш понякога? Разстройва ли се училищния график? Състезанията са ни събота и неделя и... Не мисля. След 2 години трябва да кандидатстваш някъде. Мисля да кандидатствам в НСА за треньорка и след това да запиша педагогика, магистър. Към какво се целиш ти? Кои са големите цели, краткосрочни и дългосрочни? Големите ми цели са голямото колезене там, където наистина трябва много да се тренира, да се бориш. Има ли ги при жените Тур дьо Франс, Чирото, Вуелта? Това са трите големи обиколки, нали така? Да. Тези неща има ли ги? Те карат ли ги? Да, има ги. Просто етапите са много по-къси. Искам да съм първата българка, която да стигне до тези състезания. Джиро де Италия, Тур де Франс и всички останали. Вуелтата и всички останали така по-големи състезания. Искам да продължа в друг отбор в чужбина, защото в България няма да успея да стигна до толкова високо ниво, защото в България спорта не е толкова развит. Колезенето като цяло не е толкова развит. Ако имах възможността, бих се състезавала за България. Коя държава те притегля привлекателна за теб, така че да можеш да развиеш качествата си? Белгия, Франция, Италия. Пожелавам си един ден с моят треньор да стигнем заедно до голямото колезене, заедно да дигнем купата, да стигнем до Олимпийските игри и там също да се класирам на добро ниво.